започнем с многобоя при ансамблите, където България ще стъпи за втори пореден път на първото място. С силни аплодисменти да посрещнем медалистките! Let's really give it up for the medalists! И залата е изключително красива и това, което ми направи впечатление е този голям монитор и перфектната дигитализация на екраните. Много красиво е декорирана Арена София. За пореден път България се доказа като един от най-добрите домакини на такова голямо първенство. Знам, че и отзивите от държавите са много добри, всички са доволни и организацията е на изключително високо ниво. Наистина нямаше забележки по организацията. Всичко се следеше много стриктно, изпълняваше се много стриктно. Трето място и бронзов медал за ансамбъла на Украина. Бронзов медал в многобоя при ансамблите печели отбора на Украина. Второ място и сребърен медал за ансамбъла на Бразилия. Среброто е за ансамбъла на Бразилия. And the winners of the gold medal in the all-around competition, the group from Bulgaria. И победител и световен шампион за 2025 година в многобоя при ансамблите е отбора на България. Заслужени аплодисменти от Иляна Раева за тези прекрасни момичета. Рая Божилова, Ананя Димитрова, Йоана Мотева, Габриела Трайкова, Ивайла Велковска и Елена Христова. И техни треньори Кристина Илиева и Жанина Иванова. Призьорите ще бъдат наградени от госпожа Еляна Раева, госпожа Нешка Робева. Медалистките ще получат роза и подаръци. Те ще бъдат връчени от господин Илия Гърков, изпълнителен вице-президент и главен оперативен директор на Дънди Прешъс Металс България. Както и господин Илия Гърков и Моринари Ветанабе, разбира се, президентът на Световната федерация по гимнастика. Дългогодишен приятел и сътрудник на нашата федерация. Щастливи и усмихнати, нашите момичета успяха да се справят с тази отговорна задача. Със сигурност не им е било лесно да играят и пред родна публика, защото вкъщи, както знаем, и стените помагат, но понякога е много по-тежко. Чисто за тях, особено те са на много крехка възраст, нямат още толкова много опит, както жените. Задачата им беше още по-отговорна, но те успяха да се справят по най-добрия начин. Госпожа Илияна Раева ще награди отбора на Бразилия, господин Моринарина Ватанабе ще награди отбора на България и госпожа Нешка Робева ще награди отбора на Украина. Честито на победителите още веднъж. Красиви медали виждаме на нашите екрани. Титла на Европейското първенство, сега медал и от световния шампионат в многобоя. Много поздравления още веднъж за българския ансамбъл и всички замесени за този голям успех. Световна титла в многобоя.
очакваме да чуем и химна на България в чест на тези прекрасни момичета. Моля, станете за националния химн на България. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Bulgaria. Аплодисменти за световните шампионки от България, нашите прекрасни момичета, които успяха да се справят с тази тежка задача днес, да играят пред родна публика на световно първенство за девойки и заслужено да стъпят на най-високия връх. Рая Божилова, Ананя Димитрова, Йоана Мотева, Габриела Трайкова, Ивайла Велковска и Елена Христова на нашите екрани. Виждаме талисмана на световното. Ето, той забавлява публиката, забавлява момичетата. Нашите прекрасни момичета още веднъж ги виждаме на екрана. Второ място за отбора на Бразилия и бронз за Украйна. Предстои да наблюдаваме още една церемония, тази за отборната на